На 9 януари футболистите от Дин 1923 излязоха на стадион Георги Бенковски за своята първа тренировка. Тя премина под ръководството на старши треньора Николай Цветков. Подготовката на клуба за пролетния полусезон ще протече изцяло в местни условия. На този етап 4 футболисти са напуснали отбора през зимната пауза. В същото време са привлечени 2 нови попълнения. Солса напуска отбора. Стиван Милчев също изяви такова желание и си тръгна. Теодор Тошев и Филип Георгиев също по тяхно желание решиха, че искат да напуснат отбора, тъй като те двамата студенти в Благоевград трудно съчетаваха ангажиментите си. Това са нови футболисти, днес нямаме, но в утре и други ден ще се присъединят 2 момчета. Аз мога имената им да кажа, тъй като мисля, че имаме оговорка с тях. Един е Александър Стоянов, който идва от отбора на Академик Свищов, и Ерик Почански пристига от Созопо, който е така човек с добра визитка, с доста мачове в първа и втора лига. И работим по селекцията, но това е един малко за нашия район, ако трябва да съм искрен, труден процес, тъй като доста сложно е да накараш един човек да дойде да живее в Видин пък и да играе пък и футбол тук. До началото на първенството Дин ще се опита да привлече още нови попълнения, като със сигурност ще се търси централен нападател, който да замести голмайстора Де Солса, подчерта старши треньора на клуба. Това, което търсиме ние, да го кажа, че гледаме да наблегнем да футболистите, които да вземе, да имат качествата, които да дигнат нивото на нашия отбор. Целта не е просто да доведем 5 или 6 души, които в крайна сметка да нямат това ниво, което ние търсим. Така че може би освен тези 2 момчета водиме разговори с още играчи. Надявам се поне още 2-3 да дойдат. Може би позицията, на която задължително трябва да намерим човек, това е на централна нападател, защото няма какво да го криеме. Солса доста добре се справяше в това отношение, отбеляза доста голове, но пък и това доведе до интерес към него и той реши да си тръгне. В хода на подготовката ще бъдат изиграни 6 контролни срещи, каза Цветков. Сега в събота играеме с контролна среща с отбора на Монтана, след това на 21 януари с Дреновец, на 25 януари играеме с отбора на Балкан Ботевград, на 4 феврари с Чавдар Етрополе и евентуално на 11 февруари с втори отбор на Враца и търсиме съперник за 18 февруари. Непосредствено преди старта на пролетния полусезон на първенството, Дин е лидер в класирането на Северо-Западна трета лига с актив от 39 точки. Целите са, как да ви кажа, нали, това постоянно говорене за тая втора лига. Аз някои пъти казвам, че да, ние имаме добър отбор, но това, което аз мога да кажа като цел, е да се опитаме да работим правилно и да пак, ако спортните ни резултати доведат да задържим това първо място, ние би трябвало да участваме във втора лига, но като цяло доста работа и трябва и доста повече подкрепа. Съгласете се, че така, базата ни не съм сигурен доколко би отговарала на едно такова класиране. Това, което аз мога да кажа и да обещая, че да продължим да работим по начин, който аз смятам за правилен, който съм видял в отборите, които съм бил, че е правилен, и това е. Това правят и всички момчета. Виждате, че има нещо при нас, което поне за мен е положително, е, че нашия отбор е изграден и мога да кажа изцяло от местни играчи, без значение дали са някои по-млади, други по-опитни, но нашия отбор, много малко отбори на това ниво могат да се похвалят с това нещо. Два са конкурентните на Дин отбори, които ще влязат в битка за първото място. Конкурентите са ясни. Това са отборите на Локомотив Мездра и Локомотив Горна Оряховица. Поне тях така виждам като най-сериозни конкуренти. И надявам се така, пак, нали, ние да сме отбора, който да спечели първата позиция. Ако така с оценка на тях няма да давам, но според мен спортно-технически не ни преосхождат, но пък организационно като база са по-подготвени от нас. Пролетния полусезон на Северо-Западна трета лига стартира на 25 февруари. Тогава тимът на Дин гостува на Янтра от полски Трамбеж.